човешкото съзнание буквално е принудено да се фокусира върху материалните неща. Съзнанието ни е ориентирано изцяло навън. Парите изплуват като най-важното нещо. Ами ние сме почти в някакво лудешко надбягване и не знаем къде е посоката. Телевизори, коли, къщи, самолети, социален имидж. Самите хора отрязват дървета, Злоба, алчност. убиват животни за ядене. Лъжата, завистта, похотта. И така ставаме ние самите животни. Вирус, който идва и изконсумира всичко и после заминава. Правим компромиси със себе си. Милиони хора болни от спин. Родителя бива пребит от бой от своето дете. Рак, инфаркт. Death, destruction. Съдат се, карат се, съревновават се. Стрес. Манипулация. Някой взе да капитализира върху нашия копнеж за добро, за любов, за утеха, за светлина. Аз да съм, да взема от тебе, от тебе, от тебе, от тебе да взема да има за мене. Ние сме забравили себе си, истинската си същност. Положението вече е толкова бедствено, че е почти като потоп. Ние се самоунищожаваме. Човечеството се настрада много през 20 век. Тази болка, която сме натрупали хилядолетия, идвайки отново и отново тук на Земята, трябва да намери някакъв удушник. Open the hearts, and learn to take care of each other. Поред мен е дошло времето да се борим за свободата, за добротата, за любовта и така нататък. Не срещу. Навсякъде хората искат едно и също. Навсякъде искат да са обичани, да са щастливи, да са здрави и да са осъществени. Значи може да бъдем щастливи от само себе си, стига да просто си намести мислите. Изхода е да се хванеш за косата и сам да си помогнеш да изплуваш. По-добре да случваме любов, отколкото да си случваме най-големите страхове. Трябва да забравим предупрежденията за разрушения, да се фокусираме не върху това, което се случва около нас, а върху това, което се случва вътре в нас. Това, което наистина виждам, че набира скорост и сила, е наистина в вътрешен план. Тръгвайки навътре, началото е много трудно, но след това става много леко и настъпва една невероятна лекота вътре в човека, вътре в душата му, в сърцето и в съзнанието му. Живота ще продължи.